А това е град Козлодуй. Тази каменна сграда без прозорци е умалено копие на първия Соломонов храм. Изградена е от местната масонска ложа, част от Великата ложа на старите, свободни и приети зидари в България. А това е великият церемониал майстор Васил Манолов, който стои зад създаването на този храм. Информацията за храмът аз лично съм черпил от Библията и от много публикации, които съществуват в света. Специално за Соломоновия храм имаше даже и организирани групи исторически групи, които се занимават с това нещо. Важното за мене беха да се спазят пропорциите. Той е бил 30 на 10 на 19 метра. Тук съм успял да го направя 1:3. Тоест 10 метра е самия храм, 6 широк и 6,50-7 метра висок. Това е така, за да може да се ползва и да се използва акустиката на храма. В самия Соломонов храм действително акустиката е била изключително перфектна, което се е кажело в единия край, се е чувало в другия с почти същия ефект. Тук е същото. Соломоновия храм е бил облицован с кедрово дърво да, от злато, Ливан сребра, да. И много злато и сребро. Значи, оставени от бащата на Соломон, Давид, който му е оставил 26 тона сребро, 2 тона и 600 кг злато и много тонове вече кедрово дърво, което е докарано от Ливан. И действително това нещо се е строило, а самия камък, който е бил взиман, той е бил близо до самия хълм. При нас камъка не може да го вземем от близкия хълм, защото, както виждате, тук всичко е камък. Камъка е вулканична туфа. Тъй наречената вулканична туфа, един от най-крепките камъни, докаран ли ни е от Родопите. Няма да правя реклама и да казвам кой точно го е докарал. В смисъл, кой го е изработил и как е правен. Докарали сме си го ние. 22 тона са докарани, 2 прицепа. Там се направиха орнаментите по рисунки, които бяхме дали. Всичкото това нещо с художници, които са си там. Те възприеха така много близко идеята това нещо да се съгради в този му вид, в който ние бяхме нарисували, да се знае как и какво, защото трябва да се спазва цялата символика. Не можеше просто да бъде една сграда, която да се нарича храм масонски и той да няма символиката на масонството. Масонството, това е символика. Соломоновият храм в Йерусалим е бил разделен на няколко части. В момента ние с вас сме в Светаята Светих, третата част. Самия храм е втората част и предверието е зад колоните Ячин и Блас. Това е. Са трите части. Да кажем символите на двете колони. Ячин и Блас. Значи това са колоните, които дават силата, дават връзката между божественото и реалното. Това са колоните, които събират мъдростта на масонството и които дават нашата връзка с Всевишните сили. Тоест нас като хора, като масони и това, което е за нас велики архитект на Вселената. Това са колоните, които ни подкрепят и като върват нататък. А в Светая Светих се е намирал в Соломоновия храм? Да, се е намирал ковчега с 10 Божи заповеди. Скрижалите? Скрижали, които са били вътре написани, с херовимите, които са ги пазили, златните. И човек, който отиде при тях, неподготвен. Тоест, там е можел да стъпва само великият жрец. Никой друг и той един път годишно.
който се е опитал друг път да отиде там, той изгарял. По простата причина, че те са били от чисто злато и чрез космически сили, слънце и така нататък, този, който се е приближавал, е бил изгарян. Херовимите също са били така, Да. около 4 метра и половина, като огромни, да. големина. Да. Животни с човешки форми, с крила огромни. В първия Йерусалимски храм е имало няколко жертвеници. В близост е имало и зала, която се е наричала кладенец на душите. През хилядолетията с това име започва да се обозначава цял комплекс, през който преминавали посветените в различни рицарски ордени и тайни организации. Първият храм е разрушен, след това се издига и втория Йерусалимски храм вече. Казахте ми, че тук всъщност съчетавате и първия, и втория. Да. Какви са разликите? Значи в втория храм, който е бил с горе-долу размерите, върху руините на същия, който е бил първи, се изгражда втори, който има тъй наречената стая на Дева Мария, която е била майката на Исус и която е била под Светата Светих. Тоест, под това място, което ние сега с вас седиме, отдолу трябва да има и в момента има друго помещение, където са се пазили тия мощи. Пазили са ги доста сериозни рицари и така. Това нещо го има. Темплиери. Темплиерите, да. Това е една от най-строго пазените тайни на средновековната църква. Заради огромното познание, което придобиват рицарите на храма, техният орден се превръща в една от най-мощните организации, а властта им може да съперничи по блясък дори със Светия престол в Ватикана. Защо обаче мистериите са вярата на посветените? На този въпрос отговаря великият оратор на ложата на старите свободни и приети зидари в България Александър Лазаров. Масонството е интересно нещо. Ние живеем в един твърде материален свят. Има един писател, Жак Атали се казва, който е написал една книга «Кратко история на бъдещето», в който разказва за историята на човечеството последните около 2500 години. И неговата теза е, че света основно се управлява от търговците, стоките и парите. За съжаление е прав. За съжаление, ние живеем в един твърде материален свят. Въпреки това, човек е съчетание на две неща. Едното е тялото, другото е душата, като душата също има своите потребности. За факт е, че материята не дава голяма радост на душата, поне не за дълго време. Купувате си нещо ново, минава месец-два, загубвате интерес към него. Докато търсенията на душата са нещо много повече от това да задоволиме тялото си, да си купим нова кола, нова къща или каквото ще да е друго. Така че душевните търсения са нещо, което според мен все повече се появява в хората. Все повече хора имат такива търсения. Не случайно стават все по-модерни източния свят, будизма, йога и всичко останало. Всъщност това са търсенията на хората да задоволят и нуждите си на душата. А вие какво търсихте, за да задоволите нещо в душата си? Оказва се, че моята душа също е била гладна. И в масонството всъщност намерих място, в което този глад започна малко по малко да се задоволява. Преди да бъде прият в ложата, всеки кандидат за масон влиза в така наречената тъмна стая. Оставен сам с мислите си, той трябва да реши дали в действителност иска да стане част от тайното общество. Тъмната стая има череп, кости, има коса, има тайнствени надписи, има петел. Всеки един от тези предмети в тъмната стая всъщност има символ. Също както и самия храм. Самия храм всъщност представлява Вселената. Част от колоните, които са на входа, изразяват и дуализма, освен всичко останало, доброто и злото. Самият храм има вътре в себе си още 12 колони, които всъщност са съзвездията, през които преминава Слънцето. На изток, както може би ще покажете в предаването, има и Слънцето, Луната, Всевиждащото око.
Всичко това са символи, които присъстват много ярко и в почти всички български християнски храмове. Всички тези символи... Зодиакалните знаци ги няма в християнските храмове. Да, така е, но всъщност храма представлява модел на Вселената. Едно от основните учения, които седи, убеден съм, и зад християнството, много силно и зад масонството, това е херметизма. Един от херметическите закони е каквото е горе, такова и долу, каквото е в Вселената, такова и средата, в която ние живеем. Не отнемаме ли обаче божественото от Бога? Няма как да го отнемем божественото от Бога. Ако Твърде сме това, нисши... което е горе, е и долу, ние ли сме висши или... Не, просто ние сме по подобие на Господа. Ние носиме частица от Неговата душевна сила в душата си.